На 18 февруари здравейте! Гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристиана Стефанова и ще бъда ваша компания във времето до 18 часа. Сега вижте какво сме ви подготвили днес. В четвъртък във всеки следобед с Криси ще разберете коя е първата любов на Ботев и за кого е написано стихотворението на моето първо либе. Защо посвещението по-късно е заличено, разказва Маги Гигова в рубриката «Тайните любови». Пипи под наем в стара мебелна фабрика. За първите истински приятелски игри и за увлечението си по дървените играчки разказва Анатолий Попов в рубриката ни «Хоби». Кои са пете области, в които са ни нужни комуникационни умения? За предимствата на правилното общуване, бизнес-консултантите Гергана Павлова и Пламен Петров. Кои са петте чувства, които децата трябва да познават и как да ги научим да различават и изразяват емоциите си? Психотерапевтът Димитрина Митрева. Кои храни не бива да попадат в пазарската ни чанта и какво да четем на етикетите в магазина? Продължението на темата за отровите, за които плащаме със здравето си, с доктор Огнян Пелов. Какви тайни крият еврейските архиви и какво си открадна от тях Джордж Лукас? Професор Николай Ненов представя сборника «Страдание и спасение» в рубриката ни «Лица». Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Заповядайте в нашата страница в социалната мрежа Facebook, всеки следобед с Криси. Така ни откривате, коментирайте темите в предаването, предлагайте такива, каквито са интересни за вас. Ако имате желание да ни напишете имейл, направете го на всеки следобед @canal3.bg. А иначе днес, знаете, отбелязваме 143 години от обесването на Васил Левски, макар повечето чествания да са свързани с утрешния ден. Всъщност присъдата му е извършена точно на днешния ден, на мястото, където днес в столицата се намира неговият паметник. Всъщност разликата от този един ден идва от преминаването от юлианския към григорианския календар, т.е. от стар към нов стил през 1919 година. Тогава се приема поправка от 13 дни, а за събитията случили се преди 1 март 1900 година, необходимата поправка е 12 дни. Не пречи и днес и утре да дадем почет на Апостола на свободата. Не пропускайте да гледате и филма Дякон Левски тази вечер от 21 часа и утре вечер отново в същия час, ексклузивно за първи път телевизионната премиера в ефира на канал 3. Сега е време за тайните любови. Както разбрахте и от новините, днес ще говорим за първото либе, пък и не само на Ботев. Маги Гигова вече в студиото. Здравей, добре. Здрасти. Миналия път си говорихме за любовта на Левски, малко предварително, за да подграем за филма. И искам да кажа, че тази вечер ще пусна в сайта epicenter.bg, така че ако някой не е бил, когато сме си говорили за любовта на Левски към монахинята Евгения, може да я прочете тази вечер в сайта epicenter.bg. А сега да си говорим за първата и за последната любов на Ботев. Първата любов, сега посвещението на моето първо либе е, пише на г-ца М. и. г-ва, зад което се крие Мария или Мина Иванова Горанова. Тя е от големия род Полиеви, по майчина линия, а пък по бащина линия е от роднина, много близка роднина на братята Евлогий Христо Георгиеви. И е напълно закономерно да се влюбят двамата, защото те са в един приятелски кръг. Мина, Мария, вече зависи от трактовката, е ученичка на даскал Ботьо Петков. А пък стават, те се сближават, тя, нейната сестра Елисавета Ека и брати Богдан се сближават с учителстващия в Калофер Христо Ботев. И напълно е закономерно да се влюбят, защото те споделят едни идеи. Те споделят тежнението да освободят България. Изобщо надъхани са с страхотен патриотизъм. И има няколко неща, които твърдо са за това, че
Мина е неговото първо либе, колкото и да са скрити инициалите, защото в стихотворението има една фраза и тя има глас чуден, а Мина има невероятно красив сопран и всъщност тя завършва Пражката консерватория на издръжка на братята Еврогий и Христо Георгиеви. Сестра и също следва там и е много интересно, че Ека е в вихъра на светския живот на Австро-Унгарската империя. Даже големия чешки поет Витеслав Хелек пише за нея, че тя е императрица, красотата ѝ е такава, че не може да не те накара да се влюбиш. Докато Мина свириш часове на пиано вкъщи, чете книги и пише патриотични писма на всичките си роднини в България. И сега, разбира се, тяхната любов кръжи в сферата на приличието според тогавашните представи. Тоест, разменят си писма, разменят си книги, никога не се срещат извън присъствието на възрастен роднина. Но така или иначе, родителите не са много щастливи да си имат подобен проект Озет. И бащата на Мина през цялото време никога не се обръща към него по име, винаги казват «Онзи не храни майко». И според тогавашната традиция и двете сестри се женят по сватлък. Но Ека изважда късмет и се жени за богатия търговец Кара Минков. Просто го харесва и тя. Там има любов. Докато Мина ужасно се съпротивлява на сватбата си с големия пак богат търговец Петър Огнянов. Сега тук има пак една врътка, че тя ражда на Петър Огнянов 5 деца. Първото е големия български актьор Сава Огнянов. И много години по-късно техните потомци, внучката на... Тя не му е пряка внучка на Ботев, нали, Венета Рашева и Сава Огнянов имат закачка. Но и там не се получава нищо. Хубавото обаче, аз съм си говорила с Боян Ботев, който прочете главата в книгата «Шепът от стари дантели» и каза «Окей, всичко е точно». Нали? Това, което виждаме в момента е Ека, красавицата, преди нея беше Мина. Всъщност се оказва, че родовете си общуват и досега. Те са запазили някакво такова много добро отношение един към друг. И любопитното е, че и двете изгори на Ботев, и Мина, и Венета са много близки роднини на братята Евлогия и Христо Георгиеви. Просто очевидно, както в София, да речем, преди един век са били 200 000 души, от които 200 са се познавали много добре и непрекъснато са общували и са си били роднини. Очевидно и в Карлово и Калофер, когато там е бил кипежа на революционната борба и същевременно са били богатите търговци, образованите жени, е напълно нормално да се познават помежду си. Как се развива цялата история? Когато тя се сгодява с Петър Огнянов, настава тъжен смут за посвещението. И в следващото издание на книгата, през 1875 година, през следващото издание на стиховете му, посвещението изчезва, просто за да има мир. Но внучката на Венета Ботева, Венета Рашева, е убедена, че не само на моето първо либе, а и ней е посветено на нея, както и пристанала. Така че любовта е продължавала в стихове. Мина през цялото време, желайки да бъде част от освободителната борба на България, въпреки че я канят в Пражката опера, тя още не хрумва, че може да направи кариера на оперна певица, ами се прибира в България, където естествено преживява тежко разочарование. Тя е на 24. Според местните представи, абсолютно задълбочена стара мома. После никой от мъжете, които се занимават с революция, въобще не му хрумва, че тя може да участва в това нещо. Смята, че трябва да седи бос и бремена до печката и въобще да не се занимава с каквито и да било патриотични дела. Така че тя наистина е много разочарована и завършва живота си твърде печално. Пак има един куриоз, че единствената дъщеря на Ботев, Иванка, се ражда 2 месеца преди първото дете на Мина, Сава Огнянов. Втория син Александър умира и тя изпада в изключително тежка депресия. И при раждането на петото си дете пък умира самата тя на 29 години. Но казва, че тя, която пеела непрекъснато след сватбата с Петър Огнянов, един звук не е издала. Дори над люлката на сина си Сава не е пяла. Това е Мина. Толкова чиста душа е била и същевременно толкова дълбоко ранена. Самия Ботев казва в едно свое писмо,
че любовта му е разцъфнала в Калофер и е траяла много кратко, но там се е породила и омразата, която той ще носи до гроба си. Омразата към мъжа, на който му е неуловимата. Не, по-скоро омразата към поробителите, към чурбаджиите най-вече, защото той си е падал парче социалист. Даже има една версия, един ваш зрител се обади тук, мисля, че гостувах и каза, че има документ, че Ботев е бил член на социалистическата партия, в смисъл на френската социалистическа партия, което само по себе си не е лошо, защото по това време това са били най-свободолюбивите и най-антипотиснически идеи. Когато втората любов на Ботев разцъфва по също толкова необичаен начин, защото колкото е била образована Мина, толкова необразована е била Венета. Тя не е можела да чете и да пише. Но същевременно е била бунтар по душа, виждаме в момента с сина и Димитър. На 17 години я омъжват за един много богат търговец. Тя е от Велико Търново, но тя просто не може да понесе да живее с него. Очевидно е била и малтретирана в семейството, никой не знае точно какво, но да си вземеш детето и да напуснеш по онова време мъжа си е било някакъв изключителен скандал, особено за патриархално Търново. И майка ѝ, която единствена я подкрепя, очевидно е била вътре в нещата, да, я изпраща при своя брат, който е владиката Панарет Рашев в Букурещ. Това е бил българския владика там. Той се оказва така сравнително широко скроен, защото я приема с детето, осигурява и значителни удобства, понеже е бил богат човек. И тя в отплата е въртяла домакинството му, изобщо се грижила за къщата, но точно там става и лошата работа. Защото освен местните чурбаджи и така патриотично настроените богаташи, понякога там се събират и учителите от българското училище, и харамиите, и какво се оказва, че Христо Ботев отива там малко да се поскара на владиката Панарет и двамата се залюбват от пръв поглед. В началото всичко е доста тайно, но както знаем, любов, кашлица и липса на пари не могат да се скрият. Настава отново скандал и тя си взима сина и отива да живее при него. Сега добре пазената тайна в българската история е, че те никога не се сключвали брак. Предполагам, че никой не го е интересувало, защото до края на живота си тя остава Венета Ботева, както и дъщеря ѝ е Иванка Ботева. Но за времето си отново е див скандал и понеже от тях се събират всички хъшове, харами, и тя пере, готви, грижи се за харамиите, въобще участва и тя в цялата тази борба. И дъщеря им се ражда също 2 месеца преди той да се качи на кораба към последното си пътуване на кораба Радецки. Нея я излъгва, че отива по работа в Галаци Браила и чак после изпраща писмото от борда на кораба, в което казва, че след отечеството обичал най-много нея. Но странно се стича живота на Венета след освобождението, защото тя си представя, че след това революцията идва, ще дойде всичко хубаво за българския народ, но тя се оказва в крайна нищета. Абсолютно крайна нищета. Хъшовете се опитват да й дават по някой лев, обаче и те нямат. И отива, застава с бебето пред вратата на войчо си. И той казва, не, аз не мога да те приемат и сложи такова клеймо на челото ми, но и дава пари, колкото е се прибере във Велико Търново. С двете деца на ръце, отритната абсолютно от цялото общество, защото, как може, нали, парясница, че и неумъжена, и още едно дете. И тя се принуждава да чисти по хорските къщи, но успява да си изучи и двете деца, което е изключително ценно. В един момент Стамболов, който се е клел в любов на Ботев, когато е бил от тях и когато е ял боба на Венета, отказва да й повиши поборническата пенсия от 30 лева на месец. Можете ли да си представите? А и в един момент, понеже той отказва да я повиши, вестниците надигат вой, че тя се опитва да осребри смъртта на мъжа си. И тогава тя връща цялата пенсия, което е някакъв невероятен шамар. Нали, за Стамболов и за всички управници. И чистейки по хорските къщи успява да изучи двете си деца, даже Иванка става лисансие по социални науки в Женева. Успява да се омъжи по любов за доктор Христов. И тук пак един шамар на съдбата, защото когато е бременна в 7-я месец, Иванка умира.
И никой не знае точно от какво. Дали е сепсис, дали е ангина, дали е синя пъпка. Просто си отива за една седмица от някаква много тежка инфекция. И венета абсолютно рухва. Тя доста късно, Войчи умира и най-накрая жестокостта му се е сломила очевидно, защото той завещава цялото си имущество. Той е страшно богат човек. Но 11 години тя се бори с всякакви адвокати, които оспорват това завещание на останалите роднини. И когато получава парите, тя усеща, че няма нужда от тях. Защото синът си е взел хляба в ръцете, дъщеря й е покойница и тя раздава почти всичко на бедните. Оставя си само колкото да преживява. Решава да се прибере от София във Велико Търново и в момента, в който се прибира, получава инсулт. И единствено успява да дочака сина си жива, за да може да му предаде реликвата. Последното писмо на Ботев. Така че историята е наистина много красива, но и много тъжна. И се вижда, че не от сега българските управници не умеят да ценят саможертвата, както и хората на изкуството, а и въобще всички ценни хора в България. И моите очи се просълзяват, да, аз не знам какво повече да кажа. От време на време очите. Крайна сметка, инсулт е този, който да. Слага край на нейния живот. Да, и е погребана в един гроб с дъщеря си Иванка. Но слава Богу, благодарение на Боян Ботев и неговата фондация, спомена за Ботев във всичките му проявления продължава да е жив. И аз много му благодаря, че прочета главата и имаше малки забележки, но поне всичко какви? Е точно. Кажи какви бяха забележките. Аз бях написала, че той е отглеждал сина Димитър като свое дете, но нали, оказва се, че всъщност не е имал някакво специално отношение към него и това май беше единствената забележка, както и добави това, че е имало закачка там. Между двата рода, в някакъв момент, между дъщерята на Ботев и сина на неговото първоливе. Това е колелото на живота. Да. Добре, Маги, аз много ти благодаря за днешната тайна любов на Ботев, всъщност, и не чак толкова тайна. Не. Толкова публикации се е пишало, да. Кое му е първото ливе, никак не е тайна. Но сега пък няма да решаваме какво да говорим следващия път, за да има изненада за зрителите, ще ги държим в напрежение. Така трябва. Благодаря ти още веднъж. Сега продължаваме с новата ни рубрика «Хоби» и днес ви срещаме с Анатолий Попов за увлечението си по дървените играчки. Той разказа пред колегата Ивелина Кунчева. Добре дошли. Анатолий се казва, Анатолий Попов. И това ми е работното място. Най-напред с какво се занимавате? Ми, автор съм на детски играчки за от 0 до 5 годишна възраст. За забавни, декоративни, учебни пособия. Кога започнахте да се занимавате именно с изработването на детските играчки? Ами с, така да го нарека, по-активно занимание от една година. Иначе като чисто хоби и проектиране на такива неща от много време, от малък. За вас това хоби ли е, или работа, или начин на живот? Ами, преди всичко е начин на живот, но след това дълго време беше хоби. И от около година насам е вече професия. Да споменавате професия, учил ли сте някъде дървообработването? Ами, учил съм, да. Всъщност съм и потомствен дърводелец, така да го нарека. Дядо ми беше дърводелец и тогава от малък се си правя някакви неща, дялкам си нещо. После завърших художествено училище по дърворезба в Трявна. И след това художествената академия тук в София. А защо детски играчки? Ами защото това е мястото, където може да се проектира нещо изключително забавно, което може да слага усмивките на лицата на хората без абсолютно никаква
театралност или нещо допълнително. Самият цвят, самата форма, шарено. Докато работите и се забавлявате, така ли? Именно. Спомняте ли си как изглеждаше вашата първа играчка, която направихте? Да. Как? Еми, моята първа играчка е в тези малко по-напредналите години едно чаровно пиленце, тип марионетка. А иначе от първите детски, когато съм бил още дете, са едни мечове. От клони. Имате ли модел, който ви е любим, играчката, която изработвате най-често? Не бих казал. Специално за любими всичките от... от началото, от първата до последната, всичките са ми любими. Не бих могъл да кажа, че имам някоя, която да ми е фаворит или нещо такова. Еднаква страст към всичките. Работейки с детски играчки, чувствате ли се по някакъв начин, така че се връщате в миналото, в детството и че все още сте дете, така да се каже? Да. Да? Да. Какво е усещането? Значи да си възрастен човек и да се чувстваш толкова спокоен, колкото е спокойно едно дете, да не си обременен от всичките фактори, определящи ежедневието, е супер. Как реагират децата, когато видят вашите играчки? Какви са техните реакции? Неописуеми са, значи... Като запленени са веднага, на момента. Все едно леко хипнотизирани, не знам. А смятате ли, че напоследък с все по-развиващите се технологии, телефони, какво ли още не, като че ли този тип играчки остават до известна степен недооценени от децата, които растат в това поколение? Ами, в тези възрасти, в които аз работя, не. Нито телефона, нито техниката, нито компютъра не я замества играчката, защото играчката е нещо, което може да се пипне, да се разглоби, да се счупи и да предизвика всякакви интереси. Докато малко по-напреднали с възрастта, вече телефона заема първото място. Цветовете, с които обичате да работите? Обичам всички цветове. Цялата палитра, цялата гама. Работя с тях. Съответно, за различните модели играчки си имам различни цветни съчетания. Синьо с жълто. Какви са формите, които изработвате? Предимно геометрични, но не само. По някакъв начин и образователни ли са този тип играчки? Да, да. Значи, така както съм ги разделил на групи за новородени, за едногодишни, за двогодишни, за така до 5, за всяка една възраст има своите образователни методи. Да речем, дечицата, които са новородени, те до към една година, те възприемат всичко само чрез гледане и евентуално малко пипане. На този тип мои проекти е наблегнато предимно на това
да разказва само с вида си самата играчка. После при тези, които прохождат, тях съм ги кръстил малките приятелчета, те запознават дечицата с различните видове животинки, човечета, клони и така нататък. И така с напредването на възрастта, образователната част в играчката става малко с една идея по... докато не стигнем до цифрите, сметалата и... Всяка играчка ли си има име? Да. Споменете някой. В тези групи, които са за бебетата, те са там и не висулки декоративни, звездна нощ, която представлява една луна с няколко звездички около нея и така си е тип въртележка. От същата групичка лятно небе. Тези двете, така да кажа, са един вид комплект, защото характеризират едната е как изглежда небето през деня, другата е как изглежда небето през нощта. Проектирате ли предварително играчката, която ще изработите, или всичко се случва по време на работата в процеса на изработването? Проектирането е най-голямата част от създаването, защото е свързано с проучване, с рисуване, с уточняване на пропорции. И после като се започне самата работа, има много от нещата, които се променят. По време на самата работа се установява, че някои неща не могат да станат или трябва да бъдат променени. Така че проектирането си е съпровождащо от началото до края, до създаването, докато бъде опаковано вече. И на финала, когато видите играчката изработена, какво е усещането, как се чувствате? Не знам, изпитвам най-голямото удовлетворение. Поначало най-много се радвам, нещата, които най-много са ме радвали в хората, е нещо да бъде създадено. Когато се създават от каквото и да е естество продукти, това нещо ме впечатлява определено. А когато съм го направил аз, чувството е неописуемо. Понякога така вдетенявате ли се, играете ли с играчките, които създавате? Честичко, да. Даже не понякога, честичко. И за финал на нашия разговор ще отправите ли едно послание към всички деца, които ни гледат, а защо не и за техните родители да играят с такъв тип играчки? Да, това ще е посланието, да играят с такъв тип играчки, защото дървото възпитава много неща в хората. Не само като играчка, ами като материал, като естетика, като да обичат дървото, да обичат истинските неща. И не само дърво, ами това, което може да се пипне, да се направи нещо с него. В следващите минути ще си говорим за комуникацията, вербална или невербална. Тя е от изключителна важност, за да постигаме успехи във всички сфери на живота. Независимо дали използваме думи или пък жестове, можем да постигнем желания резултат, ако сме овладяли изкуството на изказа. Кои са петте житейски сфери, в които е добре да използваме, пък и да познаваме комуникативните си умения и способности, ще разберем от бизнес-консултантите Гергана Павлова и Пламен Петров. Здравейте! Привет, Криси! Здравей, Криси! Преди да навлезем в тези пет житейски сфери, ми се иска да ни дадете общи насоки за усъвършенстване на комуникационните ни умения, които важат за всичко. Всичко свързано с публичната ни реч, изказа ни, представянето ни пред хората. На първо място стартираме с осъзнатото намерение какво искаме да бъде посланието ни към публиката. От една страна, каква е публиката и какво искаме да бъде, по какъв начин да се свържем, какво е съдържанието на крайното послание и въздействието върху хората. След като сме наясно с това нещо, т.е. това е, представи се, едно съдържанието на една кола, която трябва да отиде от един брак на другия. И моста вече представлява самата комуникация. Значи първото нещо да знаем всъщност каква ни е колата
и къде искаме да я закараме. Също така трябва да знаем каква е целта на общуването или въобще на мероприятието, където или въобще на нашето начинание или това, което предприемаме. Целта съответно и с кого ще общуваме, защото в крайна сметка на едни деца, ако се опитваме да обясняваме какво е, аз не знам какво, нали, нещо от квантовата физика, най-вероятно ще трябва да използваме друг изказ. Аз съм го пробвала, между другото, съм им обяснявала за спектъра на светлината и те в, може би, 3 минутки по-късно загубиха интерес и престанаха да слушат, защото нали, нещо друго им хвана е интереса. Така че целта, аудиторията, какво е точното ни послание, с което искаме да стигнем или което искаме да предадем. Просто трябва да бъдем осъзнати за тези неща. И нещо, което е изключително важно, е това, че вниманието ни може да обработва само 40 бита информация от това, което влиза от външния свят. А тялото ни, цялото тяло на човека е бомбандирано едновременно с около между 10 и 12 милиона бита информация. А съзнателно само 40 можем да обработим. Част от обучението, което правим с Гери, правим много интересен експеримент, който тръгва от щатите, където показваме на хората кратко едно минутно видео, в рамките на което хора си поддават топка и казваме, пребройте колко пъти си поддават топката. Гледали ли се го това? Много е интересно. И сега, може би, за част от хората, които не са огледали, може нали, да развали знанието, но е важно. Но е важно, защото хората, докато броят колко пъти се предават топката, за тях минава една горила. И се бие по гърдите. И никой не я вижда. А всъщност, какво се случва на практика? Това, което се случва, е, че визуално светлината, нали, образа на горилата, влиза през очите им, но съзнанието не обработва. И това е изключително важно, че когато имаме чисто намерение и ясна представа какво искаме да кажем на публиката, не е случайно всъщност американците, колкото и да симплифицират нещата, много често казват, че една презентация не е нещо друго, освен да кажеш какво ще кажеш, да го кажеш и да кажеш какво си казал. Защото толкова е капацитета за ограничено време на човек да осъзнае всъщност какво послание получава. Голяма част от хората изпитват неистов ужас, когато трябва да комуникират, особено пред публика, пред аудитория, която е непозната за тях. Mm-hmm. Какво можете да ги посъветвате? Как се овладява? С тренировки единствено ли става или може човек по друг начин да Тука се... Тук Гери е майсторката, тя след малко ще каже, защото дори и следващата седмица стартира нов курс при нея за презентационни умения, но аз само искам да кажа едно нещо. Хората се страхуват от неща, които не правят добре. А за да ги правят добре, трябва да ги практикуват. Така че Гери може в по-голяма дълбочина да каже. Значи аз това, което съм установила през себе си, защото от много малка съм на сцена, аз заобичах сцената много от малка. През всякакви активности. Свирила съм и на пиано. Първото ми представление, което беше да изляза на една сцена с много големи батковци и каки, бях на 6 години. Те за мен бяха като великани. Огромна сцена. Виждах дълбочината на залата. Ма тя беше толкова дълбока, а пък сега като се върна не е толкова дълбока, но тогава така ми е изглеждала и аз трябваше да направя няколко крачки точно определени, да се хвана за един батко за ръка. Тогава най-вероятно, всъщност не съм осъзнавала страх ли ме е, не ме ли е страх, притеснявам ли се или не, но всеки път след това, когато съм излизала на сцена, винаги съм преминавала през ужаса на сценичната треска. Според мен няма как ние да не преживяваме сценична треска, дори тя да е съвсем кратка или мимолетна. Начинът, по който можем да го овладеем, това е да знаем много добре как ще започнем, излизайки на сцена. Защото в момента, в който излезем на сцената, всъщност ужасът е, защото сменяме пространството, влизаме в непознато пространство, дори да сме играли на тази сцена, образно говоря, най-малкото аудиторията ще е различна. Хората в съответния момент ще са различни. Начинът, по който се преживяват тези хора в съответния момент, ще са различни. И в този смисъл, когато аз знам първата реплика, аз много обичам да импровизирам, например, но знаеки... Аз до момента, в който не го изкажа. Нали? Но въпросът е, от една страна, това е една много, много простичка техника, да знаем как ще започнем, за да може тези първите 30 секунди на сценичната треска, просто ние да сме в познати свои води и когато вече след това продължим нататък, просто да се оставим на потока. Притесненията идват от бърборещия ум. Този, който нали, казва, ох, аз сега дали ще се проваля, дали няма да се проваля, какво ще си кажат хората, ами какво ще направя, ако... Бърборещият ум е този, който ни, аз го наричам, ни изкарва от оста, която
имаме и всъщност той ни кара да бърборим или да не бърборим, нали, да се притесняваме или не. Така че едното е да знаем, за, естествено да познаваме материята, да знаем за какво ще говорим, но да си запомним първите няколко думички. Тези думички, особено ако са свързани с нещо, което е много близко до нашата същност, нещо, което касае нашия личен живот, особено ако излизаме и правим презентация, също ни помага да се свързваме много лесно с себе си, а оттам да се просто да заприсъстваме по време на, на представянето на сцена. И всъщност ключовото е да сме свързани с себе си. Ако някъде сме отвързани, нали, устта се чупи просто. Ние няма как да се свържем с аудиторията, и, ако всъщност не сме свързани най-напред с себе си. И да го обичаме, да го правим. А кои са тези разчупващи леда фрази, които са адекватни във всяка една сфера, така че хем да предразположим аудиторията да бъде толерантна към нас, хем ние да се успокоим и да се чувстваме добре за това, което предстои? Ако отворим един учебник, най-вероятно това ще бъде самоиронията, хумора, неща, които всъщност са не са тези, които очаква публиката. Както може би и зрителите в момента не очакват, нали, да каже, че Герин не знае точно какво ще каже, което си е факт. Но всъщност това е свързването, автентичността, пълна прозрачност. Свързването, дори ако забележиш в момента от времето, в което видеото или по начин, по който хората възприемат най-добре информацията, е естествено през очите, след това аудио и четене и така нататък. Но по начин, по който се консумира видео в момента, от времето, където на супер 2-3 часовите филми с много тежка продукция, дизайн, нали, с всичко, в момента има YouTube клипове, които са импровизирани, снимани с телефон с 15-16 милиона гледания. Хората всъщност се свързват тогава, когато има естественост. Някой се е спънал, някой се е паднал. Всъщност тогава, когато човека вижда човека. Ако искате да навлезем в петте сфери от живота, за които са ни необходими комуникационни умения, да започнем от продажбите и общуването с клиенти. Дори да не се концентрираме само в професиите, които са свързани с този тип дейност, общо казано, какви комуникационни умения ни трябват? Ти много точно още от самото начало цели, че всъщност има един фундамент, който се простира, ако си представим тези различни сфери като окръжности, тези окръжности се реализират в някаква обща маса, които са принципите, за които говорихме с Гери. Но по отношение на продажбите, ако се замислим, честно казано, те не са нищо друго, освен размяна на доверие на някакво ниво. Тоест, или както има една поговорка, продажбата, нали, чисто транзакционно става тогава, когато продавачът и купувачът са еднакво недоволни. Но на първо място е доверието. Доверието е тогава, то в някакви милисекунди е свързването първоначалното. И тогава, когато човек е автентичен, без да ползва техники, без да има някаква предварителна нагласа, нали, как да се представи, всъщност, когато се изчисти, присъства само с човека, за мен това е номер едно в сферата на продажбите. Да, може би е хубаво да разграничим и различни видове продажби или различни, но така за общото, това в което аз лично вярвам, както и при продажбите, така и комуникацията, общуването във всички други области, но особено в продажбите, наистина е свързване с човека, защото в крайна сметка, според мен, човек купува заради себе си. Той няма да купи заради мен като търговец, но всъщност, когато аз, ако съм търговеца, му създам среда, в която той да се почувства сигурен, да се почувства комфортно, аз ще го предразположа той да вземе най-доброто решение за себе си. Да. И всъщност, специално в процеса на продажби е много важно човекът, който се занимава с продажби, да умее да слуша и да умее да задава въпроси. За мен това е особено в B2B, в бизнес към бизнес света и там, където предоставяме, да кажем, такива решения по-скоро, отколкото да продаваме. Пък дори да продаваме домати и краставици, ми какво по-хубаво от това да продадеш на някого с усмивка доматите и краставици? Те дори тогава може би са и по-вкусни за клиента. Да, това, което е важно да се отбележи за продажбите, тъй като това на мен е една от любимите теми, които водим, е, че непрекъснато да помним това, че хората не обичат да им се продава, но обичат да купуват. Помисли се колко време човек, особено мъжете, колко време прекарват да си изберат нов телефон или нов таблет или нова кола или пък жените други неща, които не ги разбирам. Колко време, нали, в
търсене, обикаляне. Понякога цял ден минал и нищо не си си купил. То, и в същото време обратен ефект, когато някой ти звъни, ти проведе нещо, което всъщност нямаш нужда и той не се заинтересува дали имаш нужда от него, дали точно обратен ефект. Тоест, хора, важно е да си го припомним и, да, и винаги така като мантра, хората обичат да купуват, но не обичат да им се продава и най-добрите търговци използват съотношението между говорене и слушане в съотношението, което им е дарено от природата. Тоест има две уши и една уста. Въпреки всичко, всички ние сме купували неща, които не ни трябват, просто защото човек отсреща така ни е омаял, че в един момент сме забравили, че сме дишли за домати и краставици и се връщаме с сирене, месо и какво ли още не за пълен хладилник. Как го постигат това? Ами, тук на първо място трябва да говорим за етичната част на продажбите. Тоест, не продажби на всяка цена, тоест продажба заради самата продажба. И особено в нашия бизнес, в тренинг бизнеса, това е изключително важно и го казваме на хората, че 4-5 на маркетинга от Филип Котлер преди десетки години вече ги няма. Има едно П в маркетинга и след това в продажбите, то е продукта. Тоест, ако благодарение на способностите си, нали, на уменията си продавача да продаде каквото и да било, знаеки или подозирайки, че този продукт или услуга всъщност не е за този клиент, това ще му се върне. В смисъл, в недобра форма, нали, рано или късно. Дори самото неудовлетворение, дори клиента да не го изкаже, само да си го помисли, то вече зарежда някаква карма за човека. Така че... Но пък аз искам да също да добавя това, което и Криси каза. Има наистина толкова умели търговци, но всъщност според мен тяхното умение идва от това, че го правят със страст и жар и те просто обичат да говорят за това, което правят. Обичат да ти продават домати, краставици, сирене и магданоз. Те просто обичат. Да, да е здравословна. Но те го правят с радост, с кеф. И как да не ти е кеф ти да се сетиш, че може и краставици да си вземеш или и сирене да си вземеш. Нали, използвам този пример, но наистина това е да обичаш да го правиш. Значи, хората за мен се палят от хората, те не се палят от идеите, от продуктите. Един продукт той минава и заминава. Всъщност, това, което теб те пали, е другия човек. Той ти продава идеята чрез себе си, просто защото му харесва това, което прави и предава това послание. Нали, възползвай се и ти. Може би не го и изказва едно към едно това послание, той просто го носи. Това е, според мен, ключовото дори, дали ще е в продажбите, дали ще е в презентациите, просто да носиш и то да ти идва отвътре. Дори да го правиш с лекота и да не знаеш как ти се случва. И да не знаеш как... Те ти казват, ти си велик в продажби. Какво съм велик? То толкова просто. Нали? Но естествено зад това седи практиката. Нали? Отново се връщаме, че... Той е малко като параграф 22. Човек наистина е много трудно да се наслаждава, дори ако щеш да кара ски, когато първите 2 или 3 дена си чупи колената и гърба от падания и други части на тялото. Но вече втори, трети сезон, когато се направи, тогава идва истинска насада. Така е в комуникация, така е в презентирането и затова с Гери, когато ги водим тези курсове по презентиране, нон-стоп го повтаряме. Практика и то провала. Празнуваме провала. Тоест, той е провал в кавички, естествено, но това хората да си минат през всички страхове, нали, и да ги интегрират, а не да се пазят. Защото неизбежно във всички случаи, нали, изпотянето на ръцете, чуването на сърцето в ушите, то е неизбежно. Случва и може би е полезно, защото това е момента, в който всъщност е, нали, тези секунди на концентрация, супер концентрация, какво искам да кажа. Добре. Преминаваме на там преговорите. Водим преговори, дори когато не съзнаваме, че водим такива. Да. Там как ни помага комуникацията? Ами, основното правило тук за мен е да се мисля в формата кое е общото, което е полезно и за двете страни. Тоест, ако имаме един портокал и го разделим на две, ако Гери всъщност иска да си направи торта с портокалови кори, защо да не използва целия портокал, пък аз да си изпия сока. Защо? Всъщност, ето тук идва комуникацията за преговори. Всъщност ти какво искаш? Не, и това идва с въпросите, с питането. Нали, всъщност какво искаш? Отвъд самите преговори, какво е отвъд това? Или отвъд това да си вземеш портокал? Какво всъщност искаш да правиш с него? Много важно и самия човек, който преговаря също да знае той какво иска. Просто да знам аз какво искам да постигна в тези преговори. Защото колкото по-наясно сме ние самите какво искаме, толкова даваме пространство и възможност на другия човек също да осъзнае. И разбира се, както и Пламен каза, да питаме, защото в крайна сметка е най-добре и двете страни да се чувстват добре, поне за мен.
За мен лично е добре да се чувстваме и двете страни добре, а се чувстваме добре тогава, когато сме си изказали кой от какво има нужда и кой с какво е готов да се раздели. Защото това, както каза и Пламен, размяна на стойности някакви. Да, преговорите е това. Всъщност да си помислиш на чисто партньорски принцип това, което даваш, дали има ли някаква реципрочност. Между другото има една много интересна история, която ни се случи точно при преговорите. Преди няколко години бяхме в Истанбул и точно пред някои от туристическите сайтове там децата продават карти. И аз казвам, не ми трябва карта, но те вземи, не ми трябва. И накрая ми я дали в ръцете, ми я бутна детето. И веднага поисках всъщност да му оплатя. Без да я искам. Но това усещане за реципрочност всеки човек го носи. И според мен тогава, когато преговорите се правят с добра воля, с грижа за човека от среща, безброй неща могат да се създадат смислени. Другият доста стресов момент в живота на повечето хора е интервюто за работа. Там комуникацията е от изключително важно значение, особено ако наистина ни е важно да получим тази работа. Да. И не само вербалната тук. Струва ми се, че на интервю за работа, като че ли невербалното изпъква и тази увереност, за която говорихте много повече. Абсолютно. Виж, случайно или не, но последния месец проведахме, може би, около 10 интервюта, защото в момента нямаме хора в нашата компания. И това, което ми прави впечатление, че хората, които се притесняват, идвайки в офиса ни и представяйки се, са хората, които най-много са тренирали. Просто се усеща как те имат някакъв план, нали, какво ще кажат, какво ще ги питаме. И хората, които ни грабнаха към момента, наистина са тези, които са просто с директни. Какво могат, какво не могат. От човек на човек. Честно казвам, аз дори когато каним хората, сканираме CV-тата много бързо. Това, което е най-важно при интервю за работа, е моята препоръка към всички хора, които дойдат и при нас да кандидатстват, е всъщност да бъдат себе си откровени до болезнено откровени за това какво искат за себе си. Защото той е двустранен процес. Не е само просто да почнеш работа някъде. Да си честен, да си откровен със себе си и може би да не го искаш на всяка цена. За мен, особено когато си в която и да е било позиция по отношение на интервюто за работа или търсенето на работа, въпросът е сякаш да се довериш на процеса, че самия процес също ще ти помогне да вземеш решение. Понякога, ако прекалено много искаме нещо и сме готови да си сложим маската или да играем роля, за да вземем работата, нали, за да влезем в организацията, то не се получава, защото не е истинско. Или дори да се получи, може би няма да е с кой знае колко щастлив край или продължение. Да, значи тук препоръката и съвета към зрителите е да използват интервюто не само като, нали, нещо, като средство за достигане на работата, а всъщност и за опознаване, дали това наистина е тяхната работа. Трябва да навлезем съвсем бързичко и в личните отношения. Комуникацията там, когато става въпрос за партньора, за децата, за близките, за роднините, доста е деликатно положението. Питаш ли на нас? Да, особено с Гери в това състояние, в което сме почти денонощно заедно. Пак опираме до фундаментите. И даването на пространство, определяне къде са границите, нали, кое е нормално, кое е отвъд границите, кое е допустимо. Да, но когато комуникираме с близки хора, като че ли не сме толкова старателни и внимателни в изказа си. Да, ето това е. Има го. И всъщност осъзнатостта и на двамата партньори или на партньорите, които участват в това взаимодействие или семейството, осъзнатостта за това, че това също е партньорство. Това е взаимоотношение, което съществува, създадено от тези партньори и е нужно всеки да бъде чут и видян такъв какъвто е. Особено Гери. Особено аз. Много имам нужда да бъда чута и видяна. И важно е да знаем, да просто да споделим и другия, да си осигурим това пространство. И понякога, ето тук пък аз, нали, това се уча, моят партньор не винаги е готов да ме чуе и да ме види в този момент. Ами хубаво е аз да му дам това пространство, от което той има нужда, за да може след това да бъде готов да ме чуе и види. Тоест, тази сензитивност, която се развива, това е сензитивност, наистина е сензитивност, която се развива, е хубаво да бъдем осъзнати за нея и да я използваме по предназначение. Т.е. не да я използваме така, че да си взимаме на всяка цена това, от което имаме нужда, а да бъдем сензитивни към другия партньор и да го опознаваме и най-вече да го приемаме такъв какъвто е. Той може да е супер различен, да е тотално обратното на мен, нали? Но той просто е такъв и трябва да си го приемаме и обичаме такъв какъвто е. Да, и между... Давам си сметка след като слушам Гери, че всъщност голям подарък е и голям лукс е това да прекараш дълго време
години с определен човек и когато има намерение да развиеш сензитивност, зачуваемост, виждане и виждане на същността на този човек, това може да подарък, времето да е подарък, а не обратното, да се превръща в обратната подарък. Подарък е думата. Важното е подаръци да има. Благодаря ви много за това, че бяхте днес при мен. Бизнес консултантите Гергана Павлова и Пламен Петров за комуникацията в различните сфери на живота. Сега останете с новините и Деси Пейчева за най-важното до този час на деня. Продължаваме и след 17. Вижте темите. Във всеки следобед с Криси остава да видите. Кои са петте чувства, които децата трябва да познават и как да ги научим да различават и изразяват емоциите си? Психотерапевтът Димитрина Митрева. Кои храни не бива да попадат в пазарската ни чанта и какво да четем на етикетите в магазина? Продължението на темата за отровите, за които плащаме със здравето си, с доктор Огнян Пелов. Какви тайни крият еврейските архиви и какво си открадна от тях Джордж Лукас? Професор Николай Ненов представя сборника «Страдание и спасение» в рубриката «Ни лица». Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа.